Тук аз съм Дани и това е епизод в Single Survival. Тук импровизираната ми градинка дано да проработи, така казано. Днес мисля да покопая малко. Да. За да добия малко материал. Ще си направя айрон кирка, обаче. Който ще си тук. Така, отивам надолу. Ей се пак за последно. Продължавам. Кой ниво съм? Добре. 32. Чувам вода. Тук има кол, ще го оберем. Макар че аз имам много кол, да имам и за напред. Ето 22 кол събрахме. Продължавам. Ако чувате някакво обучение, това е климатикът ми и намерих емералд. Браво, мен. Да, ако чуете някакво обучение, това е климатикът ми. Не се стаскайте, ако мислите, че от компютъра. Компютъра е доста потих, макар че е лаптоп. Изискванията на компаса ми, че има един видеокартата ми 1 гигабайт и 320 мегабайта, мисля, че 4 гигабайта RAM, 64 битова операционна система, процесорът ми е 2,10 ГГц. Абе, не е много добър. Видеокарта ми е... не знам какво е видеокарта, майче. Радион, мисля, че. Не знам. Миналата година си купих компютъра, добър е. Не лагай като играя. Вау, 9-то ниво. Отивам по-нагоре. 12. Ай, почвам един бренч. Двоен. Само че знаете ли какво забравяхме? Да осветим. Ще се върна да осветяваме. Продължавам. Тук е добре, обаче надолу е тъмно. Е тук. Окей. Правя бренча и продължаваме. Отново да намерим диаманти. Това е 4-ти епизод, мисля, че на Single Survival. Надявам се да ми гледате клиповете, да се абонирате за мене. И ще почна да качвам повече клипове. Да, ще купам с
Айрон кирката. Малко съм болен, но надявам се да не се усеща на микрофона в клипа ли. Изхлебяването на Айрон кирките ще купаем. Искам да дигна поне 25 лева или 30. Мисля, че е 10:30 сега. Сутринта в събота направих кандидатура за Village Craft на Google Play сервера. И той ми каза, че ще ми даде отговор в неделя. Както знаете, нямаше край на света. Това беше някакъв фейк. Вау! Точно това се нуждаех. Точно това ми трябваше. Така ще направим на нещо, което мисля, че ще проработи. И което се прави и така. Да, проработи. Тук виждам доста айрон. Видно там ще отидем после да обира, ще се върна да обира айрона. Вижте какво и тук има редстоун, който е доста добре. Четвърти епизод редстоун вече. Идеално. И още айрон. Ще направим айрон броня или айрон инструменти първо. Така. Вървям, сега няма нищо. О, емералд. 2 емералда имам. Ми казаха, че в такъв байом, Extreme Health байом, аз живея в такъв байом, се изрешат много емералди. Да търся емералди. Много. И явно са били прави. Пред тази вода също ще я запушим. Ето така. И тук да стои торча. Да се добре се получава сега. Фак. Така ще направя. Да. Все. Добре, сега да направя едно друго нещо, явно да се получи. Това още редстоун. Убирам да редстоун, защото той... Копай го от разстояние. Ето вие сами виждате колко е много. Тук
О, доста редстоун. Двадесет първи лево. Окей. Чудесно. Тук още редстоун има. Този епизод се очерта... Окей. А, диаманти! Моите хорченца. Сами ги виждате. Ще им направя скриншот. Чакайте. Добре, както и да е. Да ги изровя. И пак се бъгна нещо. А фак е... Контролите. Добре. Ето вие сами виждате. Колко? 8 диаманта. Чудесно е. Чудесно е. Просто... Направо е... Шит. Добре. Окей. Перфектно направо. Ей, още кол. Шигнем лево. Тук май се дига много по-бързо лево, отколкото в обикновените пайоми. Аз така усещам поне. Добре, това ще го махна. Ще ми пречи. Осем диаманта като за начало. Това е просто перфектно. Невероятно. Просто продължавам с така. Надявам се да намеря още. Не че тия са малко, но колкото повече, толкова по-добре. Ето айрон имам. Колко айрон? 15 айрон в мен. Тук виждам и кол, който ще го обера. И това мисля да се прибирам вече. Друг пък ще продължа експлора на тази пещера. И пак редстоун, което е чудесно. И още един емералд. О, стига е. Аз съм напълнех си емералди. И редстоун само. Аз съм до бедрока вече. А, сега пак кол. Това е 4 лево. Чудесно. Просто невероятно. Всичко се поддържа YouTube. Този епизод ще стане по-дълъг, защото правим експортче. Така. Добре, това беше майче. От тая мина. Накъде? Тук още има. Добре, обрахме го. Можем, няма да се вършим още. Той има много редстоун. Никол, мали, тя ще ми свърши шкирката. Явно да.
Човече, колко редсто имаме. Аз кола го взимам само заради експито. Добре, толкова събрахме, връщам се. Тая вода ще я запуша, защото ма дразни. Тук пък насам какво има? Окей. Добре, връщам се вече. По тази пътечка се прибирам и да изпека работите, които съм събрал. Мисля да приключвам епизода. За епизод ще е копаене. Вижте колко малко съм копал само. Това са към 15-20. Айде, 30 купчета. Значи тази пещера се оказва, че била богата. И да издигна 25 лева, преди малко бях 17. Това е доста добре. Тук си оправям работите и спирам епизода. Диамантите няма ги барам, няма ги хабя. Ето имаме и такова пораснало. Трябва да го размножа повече на друг път. Сега толкова. Гледайте какво с това зрители на YouTube. И да, това беше от мен. До следващия епизод. И чао!